Чай да го покажем. Ето, сега сме в Австрия с моя приятел Цани от детството. Здравейте. Той също е от Горна Оряховица, мошенник, но... И аз не съм мошенник. Ние всички от Горна Оряховица сме мошенници, така казаха там. Виж, няма значение. И Митко е тук и той е мошенник от Горна Оряховица, а Живко е от Шумен. Сега ние се намираме в Австрия, близо до Виена. Цани е български предприемач. Колко ресторанта имаш в Австрия? 4. 4 ресторанта има в Австрия. Виена колко са? Самата Виена. 2. Един около Виена, във Виена са 4 ресторанта. Един във Виена и 3 около Виена. Така, защо го казвам това нещо? Понеже Цани е ветеринарен лекар, завършил в България. Човек, който е специалист и е можел цялата му специализация, умения да останат в България. Но в един момент той, като много други българи, виждат някои неща, които не са най-добри. Ще кажа за едно нещо, което той разбира от животни. Случило се с негова приятелка, нали? Приятелско семейство. Приятелка, да кажа. Кажи какво става с екересаж. Първо да обясним на хората какво е екересаж. Екарисаж. Екаресаж. Екарисаж в момента са останали 2 в България. И на времето бяха 20, всяка една област имаше екарисаж. Там са биологичните отпадъци, там се обезвреждат. Да кажем умрелите животни. Не само. И, примерно, И хора. На времето, когато имаш примерно производство на всякакви животински продукти, отпадъците от тези неща, те са... Развалените храни. И не само и развалени, и също така отпадъците, биологичните отпадъци също така. Се горят там. Те не е точно горене, тя е една друга процедура, че на автоклави се правят, но да, там са... Така, в България има 28. 28. Сега колко има? 2. 2. Единият, който е бил на твоята приятелка във Варна. Точно да. Какво става с него? Те остават 2 екарисажа фактически да работят. Един е в Шумен, другия е в Варна. Ами, специално и тия екарисажи, те направиха така, че въведоха едни инсинератори, които са в последните години. Едни фирми с синия кръст и така нататък, даже Любен Бенатова имаше филми, да, Война на трупове. Тя е така доста популярна тема общо взето в България. На тези хора им откраднаха бизнеса, така им принудиха ги да... Така ли? Ами по един друг начин пренасочиха бизнеса от екарисажите към тези инсинератори. Но тези инсинератори нямат потенциала да обезвреждат. А те в действителност там какво правят? Заравят животните, а не ги унищожават така. Нали да, и тя е абсолютна тема, те всичко го знаят. И в Стара Загора имаше там едни филми с норки. И ги заравят. Ами заравят ги, да. А това не е правилно. Сега вижте, бизнеси, които са съществували, да не кажем бизнеси, това са били процедури по времето на комунизма, които са съществували и са били полезни за обществото. Стъпка по стъпка, за да се вземат парите. Там говорим за един човек близък до властта, ти каза към 80 милиона е взел тогава. Така се говори сега. За да може да се направят по програма. Ами да. Не. Примерно системата е такава, че те си има обществена поръчка, която обществена поръчка се пренасочва от екарисажите си към тези инсинератори. Към наши хора. Точно така. И бизнеса изчезва, който е по-добър, забележете. Тук не говорим един продукт да бъде заменен от по-добър продукт, а по-добрият продукт, защото изисква специалисти, нали така, и специализиран начин на обработка, там където се изисква специалисти се премахва и се оставя там където няма специалисти. Както каза Цани, обществена тайна е, че се трови земята и населението. И на всичкото отгоре се вземат пари. И сега, при едни такива процедури, как един човек да ходи да прави бизнес в България? Той предпочита да отива в чужбина. Тук как е бизнесът? Е изключително регулирано. Уредено. Разбира се. Примерно агенция по храни ще влезе тук. Тя няма да влезе да те проверява, ще дойде да те подкрепи. Да те пренасочи, да каже къде са, примерно, критичните точки, къде да си поуправиш нещата. Идва да те подпомага, тя не идва да те контролира. Или да използват една агенция като бухалтер. Такова нещо няма. И понеже на Цани не му се налага да дава рекет, той спонсорира полицията, пожарната, училищата. Футболни отбори.
Защо? Защото бизнеса за рекет, парите за рекет отиват в обществена дейност. И затова се чудим, що Австрия е по-добре от България. Топлата вода е открита. То е съвсем лесно. Просто тук така се прави, че всеки един да помага, всеки един колко има чувство за достатъчност, точно така, който изкарва повече, гледа да помага и така и в самите райони те да се развиват. Ето гледаш, тук сме в момента сме в Винервалд, един от най-хубавите райони около Виена и той е прекрасно уреден. Но... Така, Цани също ми каза, понеже е взел ресторант. Общината, като помагаш, помага ли ти и тя? Разбира се. А при мене казват, защо общината, аз също съм инвестирал в общината на 30 милиона. За обществени неща, не говорим за бизнес. Ами мостове, градини, други неща, над 30 милиона. От общината нямам един имот придобит на по-висока цена, на по-ниска цена или на ето. Гледам да нямам нищо общо с общината. И пак на мен ми търсят някаква връзка с общината, без да имам. Все едно общината няма право да ме подпомага. А в Австрия общината подпомага предприемачите. В България на предприемачите им се правят комисии, нали, да бъдат смачквани институциите, идват примерно инспекцията по храните. Тя ще дойде в България, за да ми направи глоба. Да намери за какво да се заеде. И когато имаме проблем някакъв с властта, те идват и почват всички служби идват да се изредят да ти пишат актове. Върви ги обжалвай да са неправилни. Минават 2-3 години докато се обжалват. През това време ти трябва да си платил глобите, да си направил други, те ти вземат постоянно от парите. И това го правят всеки ден. Те могат да го правят до безкрай. Как да оцелее предприемач? Много е трудно. Аз не би го нарекал предприемачество, даже, защото ако самия район, те са неща в двете посоки. Когато един бизнес се разработва и е добре в един район, той подпомага този район. Той прави добавена стойност към този район. И само по този начин могат да се подреди къщичката на България. При нас, между другото, интересното е, че някои от хората също не харесват, когато някой човек прави бизнес, гледа да уреди. Тук мястото, на което се намираме, е много уредено. Няма коли да карат с 200 км. Няма мотори да се режат. Буклука не се хвърля в природа, нали така? Чисто и подредено. И сега, когато аз искам в България да е чисто и подредено, те ми казват, чакай, къв си ти. Това е някой път населението. Нормално ли е? Разбира се, че не е нормално. А искат да дойдат тук да си оставят парите, българите, и казват, виж кой е хубаво в Австрия. А когато трябва да го направим в България, казват, този има част на армия, тормози хората, фаща ги свински опашки. Отношение мога да прави всеки един. Всеки един може да си говори каквото иска, но фактите са съвсем различни. Чудим се много често, защо българите са в чужбина. И Митачето е тук, другия ни приятел. Той е от Горна Оряховица и малко от Лясковец, не е 100% мошенник, той е на 50%. Да. Но, защо са дошли в чужбина българи, обучени, възпитани? Готови да изкарват, да дават полезно за държавата, защото някой създава условия. Когато няма условия, тези хора ги губим зад граница. Точно така, тези хора се намират условия на други места. Където има. Точно така. И още малко и всичко приключва. Така че, благодаря, Цани. Екарисаж, така ли беше? Екарисаж. Екарисаж, да помня. Чао.